Социалното подпомагане представлява финансова подкрепа от страна на българската държава на всеки човек, който по някаква причина не може да покрие своите ежедневни потребности. В това видео ще ви запознаем с видовете социални помощи в България, кой може да кандидатства за тях и каква е процедурата по кандидатстване. Право на социално подпомагане имат не само българските граждани. Българската държава предоставя социално подпомагане и на лицата с бежански или хуманитарен статут, а също така и на лицата с временна закрила в Република България. Понякога, в зависимост от вида социална помощ, може да се изискват и допълнителни условия, на които да трябва да отговорите. Например, относно размера на вашите доходи, относно вашето семейно положение и вашата възраст, относно това дали имате деца и дали тези деца са записани в училище или университет, а в някои случаи и относно това дали притежавате собствено жилище, дали работите, дали страдате от някакво заболяване или имате някакво увреждане. За всички видове социални помощи подавате заявление до дирекция социално подпомагане по вашият настоящ адрес. Към заявлението винаги предоставяте копие на вашата карта за бежански или хуманитарен статут или пък копие на вашата регистрационна карта за временна закрила. В зависимост от вида социална помощ, за която кандидатствате, е необходимо да предоставите и други документи. Например, това може да бъде трудовия договор, който сте сключили, това може да бъде акт за раждане на вашето дете или уверение от училище, че това дете е записано в съответния клас. В някои случаи това могат да бъдат и медицински документи, установяващи вашето заболяване или увреждане. Заявлението може да подадете както лично в дирекция социално подпомагане, така и чрез пощенски оператор с обратна разписка. Важно е винаги да посочвате актуалния си адрес в това заявление, тъй като именно на него ще получите отговор от дирекция социално подпомагане. Възможно е отговорът да бъде отрицателен и социална помощ да не ви бъде предоставена. Важно е да знаете, че в този случай имате 14-дневен срок, в който можете да обжалвате отказа. В тези случаи ви съветваме да потърсите съдействието на адвокат, който да подготви жалба до съда. Има различни помощи, за които може да кандидатствате, като например помощи, които целят да ви помогнат да отгледате детето си, такива, които ви подпомагат в случай, че страдате от заболяване или някакво увреждане и други. В това видео ще ви разкажем за някои от по-важните видове социални помощи. Такава помощ е, например, месечната социална помощ. Тя се предоставя всеки месец, но за да я получите, трябва да отговаряте на определени условия. Едно от най-важните условия е да работите, а ако сте безработен, да сте се записали в бюрото по труда поне 3 месеца преди да кандидатствате. Също така много важно е вашият месечен доход през месеца, предхождащ месеца на подаване на заявлението, да не надвишава определения в закона минимум. Изключения от изискването да работите или да сте записани в бюрото по труда също са предвидени в нашето законодателство. Например, ако сте майка, която отглежда дете до 3 години, ако сте човек, който се грижи за болен родител или друго лице с увреждания. Също така, ако сте студент в редовна форма на обучение, не е необходимо да работите или да сте записани в бюрото по труда. Съществуват и социални помощи, които се предоставят еднократно за посрещане на конкретни ваши нужди. Такава е помощта за отопление, която ви се предоставя, за да покриете разходите си през съответния отоплителен сезон. За да ви бъде отпусната такава помощ, вашите месечни доходи през последните 6 месеца не трябва да надхвърлят определения в закона минимум. Също така вие трябва да работите, а ако сте безработен, да сте се регистрирали в бюрото по труда поне 3 месеца преди да кандидатствате. Важно е да знаете, че за да получите такава помощ, не трябва да притежавате повече от едно жилище, като възможно е, разбира се, да живеете и под наем. Друга еднократна помощ, която може да получите, е помощта при раждане. Важно е да знаете, че тази помощ се предоставя независимо от размера на вашите доходи. Обикновено тази помощ се предоставя на майката, но ако това е невъзможно, може да бъде предоставена на бащата или на друг член на семейството. Тази помощ може да получите до навършване на 3 години на вашето дете. Друга еднократна помощ, която също е свързана с отглеждането на деца, е тази помощ, която се предоставя на ученици от 1 до 4 клас или на ученици записани в 8 клас.
Важно е да знаете, че когато подавате заявление за такава помощ, следва да предоставите уверение от съответното училище, че вашето дете е записано в съответния клас през съответната учебна година. Също така е важно да знаете, че сроковете за кандидатстване за този вид помощи са до 15 октомври на всяка учебна година. Освен еднократна, може да получите и месечна социална помощ за отглеждане на вашето дете, което посещава училище до 18 години, но не повече от 20 годишна възраст. Важно е да знаете, че за да получите такава помощ, все пак има изисквания относно вашия доход. Така, не трябва да имате средномесечен доход през последните 12 месеца на член от семейството над установения в закона минимум. Например, за 2024 година това е 710 лева. В случай, че в последствие детето не посещава училище, може да ви се откаже или да ви се преустанови отпускането на тази помощ. По отношение на тази месечна социална помощ и изискването да имате определен размер доходи, има и изключения. Така, например, ако детето страда от увреждания или други заболявания, ако детето се отглежда не от родители, а от близък роднина или пък от самотни родители, то тогава не е необходимо да отговаряте именно на тези изисквания за определен минимален доход. При необходимост от временно настаняване можете да се обърнете към общината по вашия настоящ адрес и да проверите дали тя не предоставя такъв тип социални услуги. Разрешението за временно настаняване се издава от директора на дирекция социално подпомагане. В повечето градове в България има кризисни центрове за настаняване на хора, пострадали от насилие, най-често жени. Има центрове за настаняване на самотни родители. Има също така и приюти за бездомни хора. По отношение на децата, лишени от родителски грижи, има и центрове за настаняване от семеен тип, включително и специализирани такива за деца с увреждания.